Здравейте, мляци! Аз съм Бени и това е втори епизод на GTA след 8 месеца, 9, една година, нещо подобно. Виждате, най-сетне втори епизод на GTA San Andreas. Всичко стана, защото аз бях пренаписал два клипа на GTA San Andreas, само дето просто бях ги написал и след това, когато спрях вече с ним, бях пренаписал да ги качвам. Не се стих да ги кача, нали, разбира се, никога не съм ги качил, стоят още, те никъде не стоят в момента и на стария компютър имах сам дреската, сам беше бъгната и така продължение няколко месеца не ми се снимаше, не снимах по едно време, снимах, ама много такива неща имах и сега ще ходим на някаква мисика. Мина епизод линк в описанието, защото сигурно никой не го е гледал, но в миналия епизод ясно не помня. Последните месеци мисля, че такова какво се спрял, бе. Сега... Това да вземем колата и ходим някъде. Аре. Съжалявам, че не чуете това. Как говорят само, ето нещо ми бъгнато. Мисля само като български субтитри, за да се разбира. Защото ми мързи, че там английски да се склявам пъти, така. Така те трябваше да ги пробием, нали? Как качи се? Твици, Маринзи. А, кажете да искате още клипове, защото вече направих поред мен много пореци. Don't Scrape продължих. Сега продължавам GTA San Andreas. Да, между скоро 2 години ще правим от къде така спай? Ей, трябва да следам, бе. Това с някакво върва. Маницата ти дело. Сама ме взех бухалката, да. Окей, взехме. Окей, взехме бухалката, сега ще ходим на къде. Кое беше на щеклата, ли беше на щеклата, не ходи? В тази игра мисля, че съм оправил лага, не съм сигурен, но Don't Stray в първи епизод и втория имаше малко лак. Опитвах се ги оправя и става. Ще надявам се, но няма никакъв лак екипа. Оф, там мисля, ще се сещам. В момента между другото 3 часа и малко говоря, като умрява, но ще ми просто снимам. Оу, в случай там зад съм. Ела бе, мамо ти. Сега ще ти путър ще го открива. Вие какви сте вие бе? Ей фък. Като на солят един път може би една бол става така че. Ела бе. То как стана, аз не знам. Гледайте как стана, как Майкъл Джексън. Ела се тъпотванах, бе. Хада, бе. Това има тук някакви списане на него. Ти що, бе? Какво ми те тъпти? Пикам на нашите пари. Абе, аз разкарай ти, бе. Теб мога тук на тъпалка. Сиджи е бъде, всичко, виж. То се напакал, бе, че му няма нещо се бъде. Ей, помета стая. Още една папка ни хора е лава. Мама ти мръсничка. Гострит са винаги, момче. Може докато не пуснеш кръвнята с права, разкарай се, бе. Само си джей. А тъпо, това е тази крипи стаечка, бе. Я, ходилник. Тук е... А не, това е друга стая. С трукова. Корве. Ти или си пахкава или някой ти е пахкава отзад. Е, па да, ай, влизам. Не знам, като че по принцип се опитам по-малки клипа праздна, например, две мисли на клип. Но не събавам много. Нека сега събавя.
Саша ми даде силно само респект, напълно. Аз съм стигал между другото втория град, знам какво се случва. В принцип и знам какво се случи, защото съм я правила цял един път. Но просто реших да... Там не съм играла и реших после пак да се върна по речка. Респект. Много ясно, че респект. Драйвтру. Окей. Повещам, не знам. Кейти на кар. Драйвтру, кукен, бел, драйвтру. Хоман, гет килят. Не го чета това, защото... В принцип, историята трябва да се знае малко, но... Аз като знам, не ми чак толкова интересно. Искам я малко да е интересно, но сложа в други епизод, по други субтитри. Повещам ми се. Оф. Тие гонки много ги мраз. Ела бе. Ай, тръщнете го няколко пъти, бе. Да, полицията си мина. А, те се стрелят. Бе, това какво е? Само са... Само няколко хора се самоубият тук. А, викат, че това е бронежилетка. Тук ще гръмнат, ще умрат 1000 човека. 10 000 се самоубият, но ясно. Ма като пипна патрулката, веднага ще скочи. Дано ти гръмне колата, аре оцелете го, бе. Кетчуп, браво. Гледай, аре не са гледайте, а са стрелите, ако може. Да ви са, не знае, надявам се да се чувам между другото. Е също текам кръкът. Аре, бе! Смърт. Чакай да взема оръжието. Горя, горя. Джиза, защо? Яс не горя. О, викам, че съм си провалил мислят. Шах. Ще ще да е много тъжно. Добре, останаха малко. О, добре, жив съм. От тъпо, кой ми пише в 3 часа, подявайте. Както знаете, по принцип, вие сте на училище, аз съм малко болен. И не съм на училище, и затова беше едната причина, че няма клипове. Нямаше клипове, защото съм... Какво се случва? Нямаше клипове, защото бях болен. Защото съм болен. И знам кой ще видите този клип въобще. Преди си вас... Някакво да му да го едитвам. За сега. И тъпта. Слюп. Между другото му последите в Инстаграм, Бени Петков. Там качвам много често по принцип. Хи-хи! Това цяло състояние, бе, мойка. 660, още долара ентрат. 666. Дотим да сейвнем играта. И мисля това да закрипвам. Мисля, че около 10 минути стана клипчето, което е нормално. Жупа. Жута, не знам дали си чул, малко ще намали звука. Така, да я знам просто. Така па може да се чува прекалено малко. То отиваме да сейфваме. Играта. Така, сейф, окей. То на няма си харесал епизода. Ако искате още епизод на GTA San Andreas, лайк и субскрайб. Ако искате още клипове, лайк и субскрайб. И чао!